Здравейте, приятели! Взех лава бяг Cactus Bandit и знам дали се вижда. Защото е вечер. Ето Cactus Bandit. Ето сега се вижда малко по-добре. На Lidl го има. На всеки Lidl има може един Cactus Bandit. Това е най-добра лава вкус, само вижте като и на лампата, свети самия вкус. Доста е готино. Включвам се да ви кажа, че го има и днес на Lidl, не само в понеделник. Много е вкусен. Lidl, направих току-що видео в TikTok. Lidl. Отидете да го лайквате и едно на здраве от мен. Ай, чао!